Разкопките на нос Свети Атанас в Бяла продължават вече девети сезон. Изграденият по европейски проект Музей на открито с раннохристиянската базилика и винарната привлича все повече туристи. В момента археолозите работят в съседните терени, където находките са не само от рано-византийската епоха, но и от времето на траките. Работата на археолозите продължава благодарение на подкрепата на община Бяла. След като преминаха през ранновизантийския слой, датиран от 5 век преди Христа до първите векове от новата ера, в момента те разкриват все повече останки от по-ранния живот по тези места, на траките. Той е на дълбочина 3 и повече метра, а поради строителството в следващите векове голяма част от артефактите са разрушени. Въпреки това и останките разказват на археолозите достатъчно много за събитията от тази епоха. Става дума за един тракийски култов център, който е бил на самия връх на носа, на самия край на носа и явно е бил място, което се е посещавало от населението, което живее в околностите. Тук то извършва своите ритуали и поднася своите дарове, които ние откриваме в множество, вече над 120-30 култови ями. В ямите и в питосите археолозите откриват дарове за боговете и приношения, оставени от тракийците, живели около Бяла. Находките ще обогатят музея на открито, където очакват и още експонати, извадени от морето, стари корабни котви.